Чакай си. Ало? Значи чуваш ли ме добре, приятел? Да. Въпрос е, наблизо ли си покрай магазина? Тръгнах си, почти се прибрах. Значи, дай прескочи до магазина, защото те ти е дала невалидни ваучери. Става въпрос с газовата бележка се върни при нея. Ма как така са невалидни и тази и купи? Невалидни са. Разбери ма правилно, приятел. Ако мислиш, че аз нещо се базикам с теб, може да отиш в офиса на... телефони и деца да ми вземете и наградата. Не, че да ти взема наградата, може да отиш в най-близкия офис на и да ги проверят, че да видиш, че действително има някаква грешка. Че не са на вашите телефони, че на вашите телефони не сте си въвели и да ми вземете и телевизора и телефона. Значи при тези стати не сме тръгнали да се изложим по този начин. Ти просто ти нещо, ако се подиграваш, кажи ми писа с думи, защото в момента всички разговори си записват. Да се подигравам, нали уж аз съм спечелил и сега и още 20 лева вече дадох. Не, че още 20 лева се дадох, не може да ме разбереш какво искам да ти кажа. Действително тия ваучери. Добре, кой виновен? В магазина ли трябва да ходя сега? Моля? В магазина ли трябва да ходя сега? В най-близка офис на... Прескочете, че да видите, че тия ваучери имат някакъв дефект, разбираш ли ма? Защото да не си мислиш, че нещо друго. Прескочи до най-близкия магазин да ти обяснят как стоят нещата. Значи не в бакалията да ходят ги взех. Ами, значи, тая е голяма грешка. Ти да не си изтрил правилно, където ти казвам аз. То няма друго за триене. Няма друго за триене. Аз гледах такой. Да, аз в момента бакалията. Значи аз в момента даже ти отпускам транспорта, разбираш ли ме? Значи той нещо не може да бъде, защото явно има някаква грешка при самите ваучери. Значи много ще ти се помоля, ти още ме добре, ти че си на сметка на въпрос. Може да вземеш един брой от 10 лева, за да мога да ти го префърля автоматично чрез... Аз вече се набутах с 20 лева, трябва да видим какво става с тия. Ще ходя, добре, ще ида първо до бакалията и ако там не кажат какво е станало, ще търся магазин на... А какво ще направим с доставката през това време? Добре, до колко време да очаквам да ми се ще видим какво става в бакалията, ако не трябва да търся магазин на... Така, до колко време да очаквам, защото аз трябва да ти отпусна... На бакалията ще се върна за 10 минути, но ако нищо не ми кажат, не знам кога ще мера магазин на... Така, ако е, а случайно, ако са грешни, те веднага ти дават нови, разбираш ли ме, не е никакъв проблем. Да ходя, значи направо в... По-добре ще направите. Добре, сега трябва да вие къде има магазин. Добре, след колко време да очаквам да ми се обадиш? Не знам, до половин час ще пробвам да намеря, не знам. Ето, тия ваучери ще се разменят, не е никакъв проблем, обаче аз трябва да ти отпусна транспорта, разбираш ли ме, защото и другите съучастници се очакват за наградите. Значи, представете, тия ваучери си ги сложи в теб, сложи ми касовата бележка при теб. Ако имаш възможността да вземеш друг ваучер, става въпрос. Защото аз трябва да ти отпусна транспорта, пък представете и другите хора се очакват за наградите. Първо с тия и после такова, няма, ще видя какво е станало с тия, че... Аз ще взема това е за да мога да ти... Да, не е никакъв проблем, обаче, за да мога да ти отпусна транспорта, защото аз трябва да го отпусна поне за един брой от 10 лева, разбираш ли ме? Ама взема и със същите проблема е същия, само се набутам с още пари, по-добре да ида... Не, един брой вземи от 10 лева само. Ма то няма... Ти получиш награда, ще вземеш останалите. Моля? В квартал, освен от бакалията, няма другаде, ако се... Ами отиди пред тази бакалия и скри го пред нея и ми го диктувай да види дали ще стане всичко точно, разбираш ли ме? Добре, ще вие сега. След колко време ще ми се обадиш? Ще хода там и първо ще питам какво става с тия, ако се прави на ударен, ще ходя след 10 минути ще извънна пак. Добре, и вземи един брой от 10 лева. Ще видим, добре. Очаквам до 5-10 минути да ми се обадиш.